Здравейте! Мотора вече е измит и подготвен за разглабене. Вече пристигна първата поръчка на части, предимно гумените части. Гумите на резервоара, седалките, степенките, ръкохватки, газ и лява. Ремонтен на комплект на крана за бензин пристигна. Имаме скоростен лост и манивела, пружината на манивелата, която е вътре в двигателя. Защитната гумичка на кардана. Така, имаме и електронно запалване 12 волтово, на което обаче ще отделя специално внимание и клипче за което. Нова инсталация има за лотоцела. Вече всичко е на детайли. Рамката е доста добро състояние, за разлика от резервоара и калниците. Резервоара беше смачкан от двете страни отпред към коловете заради разкачения демпфер. Доста му е дебела омарината и трудно изправихме с куки отвътре. По калниците имаше доста места за изправяне и заваряне на аргон. Всичко съм обезмаслил и подготвил за песокострой. Тук са детайлите, които по-късно ще полирам и пратя на хромиране, както и пълен ремонтен комплект за предното окачване, включително и късите и дългите пружини. Всичко мина на песокострой, детайлите са чисти и готови за първият защитен слой срещу преобразовател. Ползвам вюрт и нанасям с четка и парцал, за да не стават на черти и капки. След което нанасям кит където е нужно. После първи слой епоксиден грунт. Той запечатва и остава здрава основа, върху която полагам филер и след шлайфане боя. Нанесох първият слой епоксиден грунт. Това е най-здравата основа. Минусите са, че много смърди, трудно се почиства пистолета след него и бавното му съхнене. Поради това, че е доста твърд, като изсъхне, доста трудничко се изшлайфа. Това е филера. Пръскам го по-гъст, затова стои на по-едър портокал. Докато изсъхне се изпъва. На калниците и резервоара нанасям два слоя филер. Първият е по-гъст, почти го свалям целия с въздушния шлайф на междинно шлайфане, заради неравностите от корозията. Така се заравнят и не се налага да пълня с кит, а и по-лесно се шлайфа филера. По резервоара се вижда вторият слой филер. Той вече е по-рядък и личи, че е по-гладък, още на мокро. Не се налага да се шлайфа много на междинно, понеже вече е подготвена равна основа.
Това ми е работилницата, която в момента служи за сушилня. Температурата е 38-42 градуса, а влажността е под 10%. Като топлообменникът, който съм правил от вътрешно тяло на климатик, се грижи да върти въздуха. Навън температурите са минусови. Сушат се 12 часа, след което оставям на по-ниска температура да престоят още поне 24 часа и чак тогава ги подготвям на междинно шлайфане за боя. Това вече е боята Акрил RAL 9005 гланц. Пръскам с пистолет Devil Biss GTI Pro дюза 1 и 2. Нанасям на много тънка и разперена метла на 3 ръце кръстосани. Чакам да дръпне 5-7 минутки и слагам още 3 ръце. Така боята става доста дебела, без да стича и има достатъчен слой за полиране. Въпреки че върху резервоара и калниците ще се рисуват линии, след което ще запечатам отгоре с лак и пак полиране.